Привет от Ла Пас, Боливия, който безспорно спечели първо място като най-интересен град, който някога съм посещавала. Нямам търпение да ви разкажа как прекарах една седмица тук. Първо ви показвам къде се намирам. Това е Мирадор Кили Кили, една от най-известните панорамни площадки над града. Часът е около 6 без 10. И сега съм тук, ще изчакам залеза, след което се прибирам към хостела. Ще ви разкажа няколко неща. Първо за града, въпроси, които са често задавани. И междувременно ви показвам гледката, която виждам и аз. Първо искам да кажа нещо за височинната болест, тъй като Ла Пас се намира на 3500 метра надморска височина. Съответно е напълно нормално да се чувствате, може би, некомфортно първите няколко дни тук. Аз не съм имала никакви проблеми, но аз също така съм в Боливия от 3 седмици и последните градове, които посетих, също бяха на около 4000 метра надморска височина, така че аз лично не съм имала проблеми. Друго нещо, за което ме питат, е сигурността в Ла Пас. Аз лично не съм имала никакви проблеми, не съм и виждала никакви проблеми, не съм се чувствала притеснена да излизам навън по някакъв начин. Единственото нещо, което все пак няколко души ми казаха, е да не излизам късно вечер сама, след 9-10 например, което така или иначе нямаше да го правя. По принцип и на пазарите също така трябва човек да бъде по-внимателен с телефон, камера, но това просто да се движа на улицата в различни квартали, които дори не са толкова популярни, не съм имала аз лично никакъв проблем. Напротив, доста съм приятно изненадана от Ла Пас. Ако сте гледали предишното видео, даже доста души ми бяха казали, че няма да ми хареса, няма какво да се прави. Съвсем нормално е на някой града да не му хареса, на други да му хареса. На мен лично много ми хареса. Някак си имам чувството, че градът си има собствени правила, работи по друг начин. Има много неща, които са толкова особени за Ла Пас, които не съм виждала абсолютно никъде и затова си печели първо място на най-интересен град, като освен това, разбира се, е доста красив, бих казала. Вижте каква панорама просто. В абсолютно всички посоки. И трето нещо, което бих могла да кажа набързо, е цените. Много са ниски в Боливия. Не съм готвила въобще в хостела, винаги хапвах навън нещо, порциите са големи, цените са ниски. Един вкусен обяд на базара беше около 2-3 лева всеки път. Така че аз лично бих препоръчала Боливия. На улицата също така има постоянно нещо за хапване, ще ви показвам тепърва. Но нека да се върнем към това, какво направих ден по ден в Ла Пас. Потеглих от град Кочабамба вечерта на 8 април, вторник, като отново ви споделям атмосферата на гарата. Имаше изключително много хора, които работят там и е почти нахвърляне над всеки пътник с идеята да ви продадат билет, а през броени минути се и крещи, за да се обяви на къде ще има скоро автобус, отново с идеята да си вземете билет. Това си остава моят културен шок в Боливия, с който просто не мога да свикна. Пътувах около 8 часа до град Ла Пас, като ме посрещна пороен дъжд рано сутрин. Показвам ви как изглеждаше гарата, която се намира на около 10 минути от хостела ми, както и каква беше моята сутрешна премяна. А тук съм вече в хостела, мокра до кости.
Нямаше и 5 часа по-късно, времето беше съвсем различно. Това е гледката от последния етаж на хостела. Поработих, след което време беше за обяд и се насочих към най-близкия голям пазар в Лапас. Изборът на място за хапване беше безкраен, като и тук жените, които готвят, доста грамогласно обявяват какво има за обяд, привличайки нови клиенти. Мен ме спечели една миланеса за обяд, която струваше 10 боливианос или около 2 лева и 50 стотинки. Малко по-късно в съседния ресторант си взех огромен фреш от диня за същата цена. След обилния обяд беше време за разходка. Центърът на Лапас е пълен с хора, магазини, сергии, всеки продава всичко и въобще сякаш винаги си на един голям пазар. На мен тази оживена атмосфера много ми хареса, така че може да се каже, че Лапас беше любов от пръв поглед. От друга страна няма как да не се и натъжиш, тъй като повечето хора, които продават нещо, са възрастни жени. В сряда посетих и известната улица на вещиците в центъра, където преди време наистина жени са продавали различни продукти, с които да развалят проклятия или пък да правят черни магии. Днес улицата е по-скоро туристическа атракция, откъдето да си купите нещо за спомен от Лапас. Споделям и любимата ми част от тази улица, при която има изключително готин графит слама. Съвсем наблизко се намира базиликата на Сан Франциско, където, а и не само там, освен много хора, които продават храна, винаги има и хора, които предлагат почистване на обувки, като за моя изненада много често местни се възползват от тази услуга. Направи ми впечатление, че в центъра има и много магазини за официални дрехи. Не е тайна, че през този ден имаше малко шопинг, тъй като през август летя директно от Еквадор до Лондон за сватба и бях в търсене на рокля. Имаме и победител, намерих една наистина красива рокля за около 80 лева, като снимка споделих в Инстаграм, а видео може да има август направо от Великобритания. За край на деня посетих най-известния площад Морио, при който се намира катедралата Ноестра Сеньора де ла Пас, която не пропуснах да видя и отвътре. За следващия ден, четвъртък, си бях харесала нещо, което не бива да се пропуска в Лапас, а именно Чулитас Wrestling или нещо като кетч, като участниците са жени, облечени в традиционните дрехи за Боливия. Билетът беше 100 боливианос или около 25 лева, като включваше транспорт, снакс и напитка на място или сувенир, както и ползване на тоалетната в сградата. До мястото пътувахме с лифт. За първи път се качих на лифт в Лапас. Това е част от обществения транспорт тук и най-бързия и удобен начин за предвижване. За съжаление имаше доста забавяне при прехвърлянето на втората линия, тъй като шофьорите на автобуси в Лапас протестираха и всички местни се бяха наредили на опашка за лифта. Нашият ред дойде чак след около час, но ми направи много добро впечатление как всеки чакаше съвсем спокойно и нямаше предреждане, въпреки че не се виждаше края на опашката. Пристигнахме с закъснение и сега бих могла да кажа да не повтаряте това, което ще видите, но истината е, че шоуто, което продължи около 2 часа, беше по-скоро забавно. Участниците бяха актьори, имаше водещ, който от време на време дори беше с бебето си. Съдията съвсем не беше неутрален, имаше музика и танци, въобще определено голяма част от вечерта беше да се ангажира публиката. Показвам ви повече кадри, за да придобиете представа.
Със сигурност краят на шоуто беше епичен. На ринга поканиха гост от публиката, който веднага влезна в роля и докато жените се правиха, че има голяма конкуренция между тях, момчето изброи до 3 и обяви победител. В края на шоуто имаше възможност и да се снимаме на ринга. Най-хубавата част от всеки ден в Лапас със сигурност беше гледката рано сутрин от последния етаж. В петък се записах на обиколка около града с екскурзовод, като се оказах единствена, а пък момичето, което водеше тура, говореше само на испански. Въпреки това се разбрахме отлично. Обиколката включваше 3 ключови места. Площад Морио, където си поговорихме за историята на Боливия и най-вече за корупцията в страната, както и ми обясни за часовника при площада, който е наобратно, тъй като слънчевите часовници в южното полукълбо показват обратната посока на движение на сянката в сравнение с северното полукълбо. След това отидохме и до затвора, който, доколкото разбрах, работи по свои собствени правила. Затворниците вътре могат да живеят със семейството си, да развиват бизнес, да избират началник на затвора, който също е затворник. Въобще един малък град в самия град Лапас. Последната спирка за деня беше Ел Алто, град, който се намира непосредствено до Лапас. Дори не бихте могли да кажете къде е границата между двете населени места, но всъщност най-лесният начин да се направи разграничение е, че Ел Алто, алто на испански език е висок, е в по-високата част на планината тук или на около 400 метра положителна денивелация от центъра на Лапас. В Ел Алто първо разгледахме пазара из улиците. Бих казала, че много харесвам в Боливия точно това, че много често може да видите чулитас, т.е. жените облечени в традиционни дрехи. Малко по-късно се насочихме към близката улица, която е същинският пазар на вещиците в Лапас или по-скоро Ел Алто. Може да се видят нещо като малки цветни заслони, пред които се пали огън с различни дарове, в зависимост от това какво желаеш да ти се случи. В магазините срещу тези заслони, например, може да си купите дарове от захар, на които е изписано за какво са. За любов, пари, късмет, както и може да купите лама. Момичето, което ме развеждаше из града, обясни, че колкото по-голямо е желанието ти, толкова по-голям трябва да бъде и дарът. Също така разказа ми, че по-младите по-скоро не вярват в тези традиции или магии, но пък възрастните може да ги заведат при някои от тези вещици, ако децата страдат, например, от уплах или безпокойство. Говорихме си и за черните магии, както и за дарове, истински живи хора, което разбира се е много по-прикрито, но се знае, че се случва в Лапас. По-късно в петък реших да се разходя из зона Сур или зона Юг на български език, който се води един от богатите квартали в Лапас. За тази цел трябваше да пътувам отново с лифт, което стана любимата ми част от всеки ден в Лапас. Между другото, има безплатен интернет при всяка станция. При пътуването към зона Сур се забелязва как може градът да не е много зелен, но голяма част от него е заобиколена от нещо като скални пирамиди, подобни на стопските пирамиди до Рилския манастир. Самият квартал беше различен от всичко, което бях виждала досега в Лапас. Модерни сгради и къщи, нямаше ги сергиите, напротив, атмосферата беше много по-спокойна. Уютни кафета, от които се чуват известни песни, скъпи ресторанти, магазини на известни марки, както и един пазар, който нямаше нищо общо с пазарите в център. Денят завърши с лифт обратно към хостела, като връщайки се в центъра, отново сякаш си в друг свят. Много хора, шум, трафик. Какъв контраст само! В събота се бях записала на еднодневна екскурзия – каране на колело по най-опасния път на света.
Денят започна с закуска в хотел в центъра, организирана от агенцията. Пътувахме известно време до близо 4600 метра надморска височина, където дори имаше сняг. Там получихме нужната екипировка и беше време да покараме около 20 км по асфалтов път, за да свикнем с колелото и надморската височина. Гледките бяха невероятни, но за съжаление, тъй като се развива доста висока скорост, трябваше да сме фокусирани изцяло върху пътя и не успях да направя много кадри. It's more obviously the transition of the mountains change the color, like a green, down there, bigger bushes. So that is the След около 20 км на колелото и кратко пътуване отново с минивана, пристигнахме до началото на пътя на смъртта или Death Road на английски език. И докато вие сте на около 4600 метра надморска височина, то до вас на места има около 3000 метра пропаст. Пътят е черен, ползвал се е най-вече между 1930 година и 2006 година, но заради смъртните случаи е бил построен нов път, който да се ползва от коли, а старият, който виждате сега, се е превърнал по-скоро в атракция, където да се организират подобни разходки с колело. На места спирахме за панорамни снимки, както и за обяд. Почти през цялото време се спускате, съответно може да развиете висока скорост, но заради черния път и разбира се пропаста от едната ви страна, трябва винаги да сте на щрек. Искам да отбележа, че не съм усетила опасност в нито един момент. Пътят е достатъчно широк, така че екскурзията е подходяща не само за хора, които, както някой би казал, си няма друга работа, но и за всеки, който би искал просто да се наслади на невероятните гледки. Все пак имайте предвид, че карането около 3 часа по черен път не е особено лесно, като на места пресичахме реки и дори водопади, така че се и поизцапахме. На по-сигурни места се опитах да снимам, но за съжаление заради черния път кадрите не са особено успешни. Около 3-4 часа ни очакваше изключително вкусен обяд и басейн в джунглата. След това пътувахме около 3 часа до Ла Паз и въпреки, че се бях подготвила за дрямка, гледките по пътя ме държаха будна през цялото време. Цената за тази екскурзия беше 500 боливианос или около 125 лева. Прибрахме се около 8-9 часа в Ла Паз, като нямаше как да пропусна гледката от последния етаж на хостела за лека нощ. Прехвърляме се на неделя, 13 април, като за този ден направих отделно по-дълго видео в YouTube. В него ви разказах повече за лифтовете в Ла Паз, как се взима билет, колко струва, както и включих доста кадри над града. Също така посетих поредното гробище в Южна Америка. Това се отличаваше с графитите, които смея да кажа, че наистина бяха доста впечатляващи. След това прекарах около час в Ел Алто, където всеки четвъртък и всяка неделя цели квартали затварят улиците и така градът се превръща в най-големия открит пазар в Южна Америка, където може да си купите абсолютно всичко. От плодове и зеленчуци, през козметика и дрехи до кола. След обяд разходката включваше квартал Сопокачи, където попаднах на местни традиции по случай Цветница. Това със сигурност направи неделята много специална. През деня на няколко пъти попаднах и на още празненства. По-късно квартал Сопокачи не спираше да поднася изненади с красиви паркове, графити и сгради. За финал видеото включваше и малко кадри от централния площад, улицата на вещиците, както и базиликата на Сан Франциско. Както казах, за този ден вече съм качила по-дълго видео и се надявам, че ви е било интересно, ако вече сте го гледали. Програмата за вчера, понеделник, беше по-лека, като целта за деня ми беше да посетя Вая де ла Луна или Лунната долина, която се намира до Зона Сур. До там се пътува с лифт, а после и с маршрутка, за която билетчето струва около 2 боливианос или 60 стотинки. Самото място наистина много напомня на Стопските пирамиди. Има изградени маршрути и пейки, входът е 20 боливианос и отнема около 1 час да обиколите целия парк.
Стигаме до днешния ден, който беше едно символично сбогуване с Ла-Пас. Близко до града има още много места, които да се посетят, като например панорамни планински маршрути и интересни руини, но предпочетох просто да се разходя из центъра. Показвам ви и как изглежда хостелът. Нощувката тук е 50 боливианос или около 13 лева, като на първия етаж има ресторант, където може да си поръчате закуска. На този етаж са рецепцията, баня и тоалетна, както и малка стая, която аз ползвах за работа. Това е спалното помещение, като моето легло е в дъното. На този етаж има и малка кухня. Това е рецепцията. Нагоре по стълбите има няколко места, на които да се съберете с други гости в хостела, но моят фаворит, разбира се, е последния етаж с гледка над Ла-Пас. И завършвам това видео с залезни гледки 360 градуса над Ла-Пас. Надявам се, че видеото ви е било интересно, че ви е харесало. Надявам се, че съм успяла да предам емоциите, които аз изпитах тук. Градът може да не е за всеки, но на мен лично много ми хареса. Както казах, работи по свой начин, има си своя атмосфера, съвсем различна от това, което съм виждала досега. И това много ми хареса. Наистина това много ми хареса. Пожелавам ви и вие да посетите Боливия някой ден. И ако имате въпроси, разбира се, може да задавате в коментар. Една седмица, както може да видите, не беше особено пълно програмата. Със сигурност по-малко дни са достатъчни да видите най-важните неща в Ла-Пас. Но аз лично бих даже останала повече, но продължавам утре към Копакабана при езерото Титикака, където ще прекарам Великден. Оказва се, че в Копакабана са едни от най-големите празненства по случай Великден, така че нямам търпение да видя какво ме очаква и там. Така че, чао от Ла-Пас и до скоро от Копакабана.